така, изключително ми е приятно да ви представя нашият гост, уважаеми зрители, Атанас Славов, който е писал за един доста популярен човек не само в България, но и по цял свят, а именно за Петър Дънов. Факт е, че вече господин Славов е написал не една книга за Петър Дънов, за това, което е правил по време на своето гостуване, ако мога така да кажа, на земята. Така че интересно да разберем от нашия гост пък неговия интерес към Петър Дънов, към Бялото братство. Първо, добро утро и добре дошъл при нас. Добро утро, радвам се, че съм тук. Изгревът, така е озаглавена книгата, втория том. Именно, първият том, който излезе преди доста време, е стига до неговото връщане в Съединените щати, където 9 години учи най-различни работи, нали, духовно образование получава, докторски учи, медицина изучава и т.н. И изгрева е втората част, когато се връща в България, изграждат, нали, това известно място, където дановистите става тяхен център край Борисовата градина тогава, и това е от връщането му в България до края на живота му. Всъщност една книга не стига за този човек, се оказва, за Петър Дънов. То за никой не достига. И за пътъкчиите също не достига. Да, но за него разбира се, че трябва още изследвания много. Всъщност, по какъв начин успявахте да набавите информация за Петър Дънов? Как достигахте до неща, защото всеки, който всъщност пише книга, иска да напише нещо, което ако може да не се е знаело до сега, да не е било толкова популярно, да го представи в книгата си. Ами ви сега, първо, някой път фактите се знаят, обаче авторите ги заобикалят и скривяват цялата работа и т.н. Но за Дънов наистина много хора са озадачени откъде имам тези материали и то е интересна история. Аз като бях в Щатите, издадах първо една книга за паневритмията, нали, танците на Бялото братство и т.н. на английски, и след това почнах да работя по тая тема, защото много добре съзнавах, че ако не са запретна ръкави, аз няма да излезе историята на неговия живот. Защото тези книги са свързани, да има подзаглавие. Светска биография на Дънов. Разбираш? Това е. Защото все едно светска биография, представи си, на Исус Христос, светска биография на Мохамед. Нали? Ако пишеш светска биография за Исус Христос, трябва да кажеш, че е бил много жалък дърводелец като дете. Нали разбираш? Иначе като дойде, като се изградят църквите, вече почва идеализиране и т.н. А трябва да се знаят фактите, защото той е българин и един грандиозен българин. Трябва българите да го знаят. Да пристанат, да си измислят герои и личности, които пробутват на целия свят и целия свят и казват, да, колко интересно, и ари в коша за буклук. Трябва със силата си да вървим в света. И сега, какво стана? Аз съм бил на изгрева, нали, още от 36-та година. За първи път бях там, баща ми беше дановист и т.н. Но това ми се стори една кухина. Аз там издадах доста книги в Америка, нали, 11 книги съм издал на английски. Но това беше някакси много важно, защото виждах, че на никъде не отива. И когато почнах да събирам материалите, нали, кореспондирах с хора от Бялото братство и по някакъв си начин се свързвахме, те ми се обаждаха не от България, от Македония, разни хора, от Нова Зеландия почнаха да ми спращат материали, които те имат запазени, не старите дановисти. Те всичко се мъчиха да запазят, без да могат да го изградат в някаква цялостна история. Нали? И решиха, понеже знаят ме като автор, всичко да изпратят на мене и да аз нещо направя. Така че аз бях задължен. Първият том го направих и беше много хубав. Обаче сега вторият том дълго време го отлагах, защото имам сантиментални причини някакви.
Смисъл, че бялото братство също започна да се развие по линия на той, което Дънов един-два пъти така се вълнува от него, тая насока. Даже казва, че ако цитирам го буквално, ако направите църква от моето учение, аз лично ще се върна на земята и ще я разруша. Сега, тенденцията е в тая посока. Има много групи, които искрено се мъчат да възстановят идеите на Дънов, практиката, която той предлага и т.н., които помежду си се карат. Кой е истинската? Разбираш? И понеже като минават годините, аз не исках да се намесвам в той, нали, имам близки, приятели, роднини там и т.н. Обаче се оказа, че вече съм стар и Свети Петър вика, айде, какво съм откаш, айде бе, и тогава трябваше да седна да го направя. Сега аз нямам силите, които имах на млади години, обаче, слава Бога, помогнаха ми някъде да се скрия пак за 10 на дена и денонощно работих и съм доволен, че успях да напиша тази втора част, която няма да е толкова подробна и дълга, колкото първата, но ще покрие всичко, с всички важни документи, които науката още не познава. И те писани са дисертации за него, обаче няма ги и фактите. Аз съм щастлив, че хората ми се довериха, дановистите, и ми изпратиха всичките тези неща. Така че втората част е малко по-кратка, 200 страници само, и ще има 80 снимки на всичките големи личности, местата, къщите, сградите, в които са случвали на дъновисти. На дъновисти, на тяхни имоти, където учителя е стоял, където има рам и т.н. И съм много доволен, защото няма да ми тежи на съвестта, че не съм го направил. Това е. И второ, съм суетен. Сега като го направя, тя ще бъде много хубава тая книга. Всички ще се радват, че има всичкия материал. Няма да има моят свободен полет из облаците, обаче всичко ще е на мястото, който иска да работи за Дънов, ще може да използва това, което съм сложил там. Добре, всички знаем колко е популярен Петър Дънов навън, извън България. Така ли е действителност? Така е. Вие сте бил навън. Така е.